Какво направи? Охо е! Майко! Ой, какво направи, бе, брат? Какво направи, бе? Какво направи, пич? Айде, ти не зрачи. Добре ли си, бе, брат? Много се извинявам. Ай, брат. О, брата си. Ой, пускай се телефонира, бе. Само закарам. Ой, брат, Приятел. какво правиш, бе? Какво аз Знам, че правя, се бе? да караш малко, бе. Абе, се вземи от колата, бе. Какво правиш, бе, брат? Май да не ме блъскаш. Я Блъсни, блъсни ги бе, ти сега. кой ще блъснеш, бе? А, така, Майка ти, блъскай. бе? Кой Айде. ще блъснеш, бе? Айде, би се, бе. Блъсни ги те напред, напред. Дай само газ. Ей, блъскай. Блъскай. Бам! Какво направи, бе? Ти Е, зреви това става като са кола. къстъмки, брат. Какво